Хора, дъжда спря, изчисти се, избута го натам. Изгря, слънче се. Ще ги почваме, нали? Направи ги убивам. Пада силикон, оставаме го малко и почваме. Ето. Здравейте, хора! Днес сме с Алекс и ще направим един риболов на бас, Black Bass или Largemouth Bass, или така наречения големоуст американски костур. Той е Freshwater Game Fish номер 1 в цял свят и в риболовната индустрия. Риболовът му е изключително атрактивен и много интересен. Така че днес дано да успеем да хванем някоя такава екзотична риба. Извинявам се, че от доста време не бях качал клип. Случи се една доста неприятна случка и бях си щупил ръката, лакътя, и в началото на щупването, двете-трите седмици, не можах да качвам клипове, но вече се чувствам доста по-добре и затова реших днес да направя едно клипче. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, а така ще получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Сега я пожелавам приятно гледане. До сега дойдохме на едно друго водоемче. Ето го и Алекс. И тук има малко повече бас. Има доста... За сега аз имах едно почукване от бас. Видях, той удари пред мен. И Алекс има едно. Вятъра пречи доста, дано да се намали и да успеем да ги хващаме. Продължаваме. Алекс, какво ще кажеш? Его е първи. Его е башето, хора. Страхотен пришалец. О, майко! О, ето! Его. Даже го заснех на камерата. Първо ме удари, втория път направо беше вътре. Ето го, хора. Страхотен бас. О! Мятай там, пълна, бе. Видя ли как ми взимаха, хора? Право е, брутално. Взимат много яко. Ето го! Ето го. Ето го, хора. Още един басок. Намерихме успешната примамка. Ето ме. Това е Largemouth Bass. Американски. Хора, още един басок. Той е малко по-добър. Изпуснах още един хубав. И ето го. Той го хвана. А? Това е същия. Ето го, хора. Страхотно басе. Риболът на бас трябва да ловите с обсетни куки, силикон без отежнение, защото потъва доста по-бавно и е доста по-естествено. Когато басът ви удари, е хубаво да го изчакате и не една секунда, за да може да налапа хубаво куката и след това го засичате. За сега проводката е рязък твич и пауза. Ето това е проводката. И като усетя, че удря, оставам го една секунда и директно го засичам. Дай ръка. Стъпни тука сега отгоре. Давай. Браво, бе! Хора, за сега е пълно с басове. Има някаква активност. Вятъра се намали. Топло е и това е точно времето за басовете. Времето е... Ето го, хора. Ето го баса. Ма, брутална риба. Оставих силикона до дъното да падне там. И много са басовете, излизат от дъното. Даже сигурно ще дойдат и още по-големите точно от там. Откачам този бас и отпускаме да расте. Его, той пак ми взима служеб с по-големите. Не барай! Заваля отново. И пак трябва да чакаме дъжда да мине. А сега излизат някакви рибки, не са лесни за ловене. Тази риба е много хитра,
Така че сега нека да видим след дъжда какво ще стане отново. Хора, дъжда спря, изчисти се, избута го натам. Изгря, слънче се! Ще ги почваме, нали? Направо ги убивам. Браво, Алекс! Браво! Супер! Днес лени долу, лени долу. Ей, така, добре, ще може, добре. Браво, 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 браво! Браво, бе! Страхотно. На мен ми се откачи от... И, его. Алекс, хвана другия. Фърле! А, така. Браво на тебе. Това беше страхотен мерен. Ето, хора. Още един бас, не можах да пусна камерата. Много беше изключена. Ето. Бас. Страхотно, бебе басче. Ей, вижте как се е копнал от двете страни. Вижте, от тази и от тази страна. Ето го. Айде. Бегай. Още един бас, право ги разпукваме, яки басове. Чакаме. Пада силикон, оставаме го малко и почваме. Ето. Спадането, хора, спадането. Ето го. Ето на другите брат, неговите братя. Значи, първаме и правим твич-твич. Твич-твич и го фащаме. Трети! Ма, хора, страшен кеф! Един след друг и бъде. Хвърляме. Пада. Туич. Туич. То го взима! Четвърто! Четвърто! Качваме. Виждате, хора, този риболов колко е атрактивен и колко е як, нали, Алек? Супер як. Наистина тези рибки не са лесни за хващане. Хора, отново завала. Ето, капе. Виждате какво е времето. Много облаци, много валеж днеска. Вали, спира, вали, спира. Но явно това събужда рибите и виждате какви яки риболови се правят. За сега не е много-много от най-разбиващите риболови, но се хвана по някоя рибка, но просто времето не ни позволява много-много да ловиме. А как е пристигнал баса в България? Някои хора са взели басчета от Хърватия и Италия и са преминали границата с тях с бутилка и помпа и така са ги разселили тука по нашите водоеми. На този водоем, който съм тука, има страшно много бас. На едно-две места виждам по, да не кажа голяма дума, но по 5 баса, поне 10. Така че, ако искате още видеа с тази екзотична риба, пишете долу в коментарите. Тука са и моите силикони. О, майсторе, какво става, бе? Да, разгледам с силикончетата тук. Да, тук убийците. Направо ги размазам. Не знам как го прави. Аз съм откачал 10 риби днеска, той е на 14. Дъждът спря и отиваме да атакуваме басовете. Нали, Алекс? Отново. Отиваме да ги лупкаме. Айде. Върли. Отпреде, не на далеко. Долу, силикон. Туич, туич. Виждате. Справя се стримчето, уникално. Ето го това. Ето го басето. Виждате как ни удари. Направо беше брутално. Аз ви казвам, че тая риба е уникална за ловен. Ето го. Басчето. Страхотно. О, моето е 0.17. О! Мале! Ха-ха-ха! Ето го! Малато даже... Хора, още един бас. Аре,
Браво! Супер! Проби си път през папура. Още един. От другото место. Ето го веднага. Беше ударил. Той е 20. До сега. Ама почивление там. Айде. Ето, нарени са на червя. Ето го, хора. О, страхотна рибка. Качи се. На червея РНД фат. На Рейнс. РНД фат червей. Ето го. Страхотен. Това за басове е уникално. Тук вижте каква голяма риба изпляска до брега. Оле. Според мен това беше бас. А според вас какво е? Напишете долу в коментарите. Това ми изкара къла. Оле, видяхте ли? Мале. Вижте къде издригна тук пред мене. Огромно. Огромно нещо. О, направо се стресах много. Много жестоко. Това сигурно е било бас. И не го видях. Как така не го видях? Това е принесло с слива, с тривите и с това. Малко, ама. Не го забелязах тук на брега. Оф. Мала. Това беше голямо чудовище. Тук има много големи хора. Много големи басове. И ги видях. И то гел има много, много риби. Ево. Още един басмак. Това е хубаво също. Е, такива само вадах днеска. Ето ги. Его. Айде. Върхи забрал. Само от няколко секунди потъва. Една, две и само забрал. Его. Да. Стори ми се бая хубав, ама. Бе, не е лош. Да. Его. Да. Его. Фиу, с 300. Ами хора, това ще бъде за днешното видео. Мисля, че се получи добър риболов. Хванах риби. Борих ги. Хванах 22 баса. Беше много яко. Имаше рибки. И успешната поротка отново беше рязък туч с паузи и рибите направо избухваха. Наистина тази риба е много яка за ловене. Когато я закачите, тя започва да прави люта битка и да се опитва да се навре някъде в тревите. Ако на вас видеото ви е харесало, дарете ми лайк и се абонирайте за канала с камбанката, а така ще получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Чао и ще се видим в следващото видео.